Днес ще проверим кой е най-добрият хартиен самолет. Ще пробвам 4 дизайна и самолетът, който се задържи най-дълго във въздуха, ще спечели моите адмирации. Но освен на полет, ще оценявам самолетите по външен вид, както и по това колко сложна е била направата на всеки от тях. Така ще придобием най-ясна представа кой си заслужава най-много. И ако сега се питате защо ми е този експеримент, ами в друго мое видео проверих как да направим най-здравата конструкция от карти, която да издържи няколко килограма тежест, без да се срути, и наистина накрая успях. Невероятно е как от нещо толкова просто като лист хартия или карти за игра може да се създаде уникален летателен предмет или дори супер здрава конструкция. Тоест, независимо с какво разполагате, ако знаете как да го използвате правилно, можете да направите това, което за останалите изглежда невъзможно. Затова се наслаждавам на законите на физиката и тестването на всякакви експерименти и се надявам това да се хареса и на повечето от вас, както беше и миналия път. Без повече приказки, нека започнем с направата на 4-те хартиени самолета, които ще се борят за първото място днес. Приятно гледане! Първото самолетче, с което ще започнем, е това, което още от малка се научих да правя. Изглежда много добре на външен вид, но не знам колко добре е в полет, но сега ще проверим това. Първата стъпка при него е да сгънем листа наполовина по този начин. След това можем да го разтворим и имаме получена ето тази линия. И сега можем да хванем по един ъгъл от всяка една страна и да сгънем ето по този начин. И след като тази стъпка е готова, трябва да хванем листа наобратно и ето на тук да го сгънем, така че острата част да стане тук отгоре. Трябва да се получи нещо ето такова и сега сгъваме листа отново ето така наполовина, за да може когато го отворим отново да имаме една ето такава линия. И сега трябва от тази и от тази страна отново да направим като два сгънати триъгълника, даже ще е по-удобно ако обърна листа наобратно, и сгъваме ето така. Това, което сгъвам в момента, ще бъде върха на самолета, така че е важно да го направим максимално добре, само че не винаги става, така че ще внимавам. Добре, получи ми се добре, тук стана равно и върха стана остър, което беше точно това, което ми трябваше. И сега трябва да взема ето тази малка част, която остана тук долу, и да я сгъна ето така, което ще попречи на листа да се разгъне и изглежда доста по-добре. Ето го, ето това е. И сега отново сгъваме листа наполовина. Внимавайте така, че всяко едно прегъване да бъде максимално хубаво. В момента сме почти готови. Сега трябва само да сгънем крилата, които са точно ето тези две страни. Ще хвана ето тази и ще я сгъна наполовина, ето така. И сега ще хвана и другата страна и също ще я сгъна по същият начин. Прегъвайте хубаво и би трябвало да се получи ето това нещо. И сега самолетчето е готово, трябва просто да хванете тази средна част и леко да избутате крилата нагоре и се получава това доста красиво и добре изглеждащо хартиено самолетче. Сега то наистина изглежда добре, но по мои спомени още от детството мисля, че не летеше особено хубаво и сега смятам, че това е защото тук имаме много сгъвки и може би тази част го прави по-тежък отпред и вероятно ще тръгва надолу, но разбира се, това ще го проверим след малко. Когато бях по-малка, много обичах да сгъвам и ето тези части тук отстрани да направя като тази извита част в края на крилата на самолетите, но сега няма да го направя и ще го оставя така оригинално. А сега нека да продължим с модел номер 2. Следващия самолет, който ще опитаме да направим, е именно един от най-обикновените, който повечето хора знаят, тъй като много хора казват, че именно най-обикновените летят най-добре, а тези, които имат повече сгъвки, обикновено не са чак толкова добри, така че ще тестваме и по-обикновен самолет, от който отново започва по същия начин с една прегъвка по средата на листа. След това отново разтваряме хартията и имаме получена ето тази линия и отново по същия начин правим два триъгълника все едно ето тук. Този път обаче точно това ще бъде върхът на нашия самолет, така че трябва да се направи много внимателно. И сега сме буквално почти готови, трябва просто да сгънем листа наполовина, както беше до сега. И от тук трябва да направим неговите крила. Сгъваме наполовина от тази страна, това ще бъде едното крило. И сега обръщам наобратно и сгъвам и от тази страна. И сега, когато хвана ето тук по средата и му вдигна крилата, това е може би най-обикновеният самолет, който можете да направите, но нека да не го подценяваме, тъй като предполагам, че може да победи и миналия, който беше с доста повече сгъвки, но както казах, понякога някой, който не е толкова сгъван, е по-добрата опция. Това ще видим малко по-късно. Време е обаче да видим и вариант номер 3. Вече започваме с самолетите, които се очаква, че ще летят най-добре от всички, като този го видях в TikTok и беше озаглавен като най-добрият хартиен самолет. Отново се започва по същия начин, като сгъваме листа наполовина. След това го разтваряме и отново правим същото нещо, като сгъваме ъглите навътре. След това хващаме тази част и я сгъваме ето по
този начин. Сега отново хващаме двата ъгъла и ги прегъваме по същият начин. Сега разтваряме тази част и от тук сгъваме ето така. Тоест хартията трябва да ви изглежда ето така. Това е правилното сгъване. И след това, ето тук ни останаха линии от преди малко, когато бяхме направили предишните сгъвания и трябва отново да я прегънем. И сега трябва да направим горе-долу същото нещо, което направих с първото самолетче, а именно трябва да прегънем тази част, така че да защипе горната, макар че от туториала ми се стори, че не трябва съвсем точно да защипва, но ще го направя както смятам, че е. Ето така. И след това обръщаме на обратно листа и сгъваме ето така. Тоест тази част ни остава отдолу. Сега от тук трябва да сгънем ъгълчето. Трябва всъщност да сгънем ъгълчето така, че да стане малко по-дебело триъгълниче все едно. И след това тук можем да го избутаме нагоре. Тоест трябва да изглежда все едно, тук има една като отрязана част, тъй като сте го избутали ето така. И сега трябва да направим подобно нещо и с върха на самолета. Трябва да сгънем предната част ето така. Хубаво я притискаме и след това, когато я разтворим, можем да я бутнем навътре, само че тук не трябва да я бутаме съвсем навътре. И сега, когато застане ето така, трябва да сгънем предната и част напред. Това е прекалено трудно. И в крайна сметка трябва да се получи нещо ето такова. И сега трябва да сгънем и крилата, само че не трябва да ги правим толкова малки, колкото ги направих на ето това първото самолетче, а трябва да ги сгънем ето примерно тук да направим линия, така че да стане по-голямо крило. И правим същото нещо и от обратната страна. И сега ето тук в тези два края трябва да сгънем отново, така че да направим тази прегъвка, която сме виждали на крилата на самолетите, за която говорих по-рано. Сгъваме ето така нормално и от тази страна. Моя рис малко се понамачка, това изобщо не беше лесно за правене, но изглежда готино, тъй като има и опашка, готини крила и носът му изглежда интересно, така че ще видим след малко дали ще лети добре. Време обаче за последният вариант. Сега, чували ли сте или знаете ли, че се казва, че най-хубавото нещо, което можете да направите като хартиено самолетче, всъщност изобщо не изглежда като самолет, ами изглежда по един ето такъв кръгъл начин. И реших, че сега ще го тестваме в това видео, тъй като се казва, че може да лети много по-добре от всичко друго, което може да сгънете изобщо. При него първо трябва да сгънем листа ето така, но тук трябва да оставим място за още една сгъвка. След това тази част, която ни остана, я прегъваме отново ето така. И сега разгъваме тази част и трябва леко ето така да го прегъна, за да може тази част да влезе в ето тази. Виждате ли как започва да заприличва просто на един цилиндър? И сега от тук трябва просто да сгънем тези краища. Тук си имаме очертана една линия от предишната сгъвка, така че това не се получава особено трудно. Добре, това не беше особено лесно, но сега от тук трябва да се прегъне още един път, просто с по-малко ето така и после още един път и ще бъде завършеният вариант. И това е как трябва да изглежда вече завършеният вариант. Не се притеснявайте, ако изглежда малко по-намачкано, доколкото видях при повечето туториали беше така. Изобщо не прилича на самолет, но се казва, че това лети по-добре от всички други, които сме направили, което разбира се сега ще тестваме. Ето това са всички самолетчета, които имаме, които ще се борят за заглавието, кое от тях е най-добро. Гласувайте долу в коментарите, напишете кое според вас ще спечели. Това беше първото, което направихме, така че го слагам под номер 1. Това беше второто, така че това е самолет номер 2. Това е 3 и това е 4. Напишете вашето предположение долу в коментарите. А сега нека да излезем навън и да видим кое ще спечели. Но преди да ги видим как летят, нека ги оценим по външен вид, както и по това колко лесна е била направата на всеки от тях. Ще започна с външния вид и ще оценявам по скалата от 1 до 10, като 1 означава, че самолетът не изглежда никак добре, а 10 означава, че изглежда страхотно. Естествено, тези оценки ще са субективни, затова ако ви имате различно мнение от моето, може да го оставите в коментарите. На първия за външен вид давам 9 точки, защото смятам, че изглежда чудесно и като чуя за хартиен самолет, винаги си представям точно такова произведение. На втория самолет ще дам 7 точки. Причината е, че не ми харесва колкото миналия, много е обикновен и като цяло дългото му тяло просто според мен не седи красиво на хартиен самолет, но все пак е приличен. На третия вариант, колкото и да е странно, ще дам 8 точки и смятам, че е доста красив, има и опашка, както и готини крила, но носът му не ми харесва изобщо, а и колкото и пъти да се опитах да го направя, винаги изглеждаше много смачкан и затова е с една точка по-назад от първия. И последно на четвъртия вариант за външен вид ще дам 6 точки, защото не прилича на самолет по нищо, а и също става доста
смачкан, но пък има интересна форма, заради което реших да го поощря малко, но даже и това му е много. Относно това колко лесна е била направата на самолетите, отново ще ги оценявам от 1 до 10, като 1 означава, че е било много трудно, а 10, че е било супер лесно. Та така, на първия самолет давам 7 точки, защото въпреки, че има немалко сгъвания, все пак те не са трудни за правене. На втория самолет давам 10 от 10, защото това е наистина най-лесният дизайн, който аз знам и при него просто няма какво да се сбърка. На третия вид самолет давам 6 точки и то най-вече заради носа му, който беше много труден за правене, но иначе другите части бяха окей. И на последния вид давам 7 точки и то най-вече заради последните две сгъвания, които ми изкараха душата и заради които дизайна стана крив и нямаше как да го оправя. Всичко останало беше много лесно и супер бързо и приятно за правене, така че смятам, че 7 е справедливо. А сега нека ги видим и в полет, защото все пак са самолети, така че там ще бъда много по-критична с оценките, които отново ще са от 1 до 10, като 10 означава, че самолетът лети перфектно, а 1 означава, че не може да лети. Та, нека ги видим. Първо ще хвърлим първия вид самолет, който направих и нека да видим как ще лети. Как ти иде? Нека да видим. Нека да видим втория вид, който е може би най-простия, който направихме. Ами, видяхте първите два самолета, хвъркнаха малко, но нищо специално, така че на първото самолетче давам 4 точки за полета, а на второто 2 точки, защото то просто се заби право в земята, така че нека видим другите две, които се очаква, че трябва да летят много, много по-добре. И сега остават двата най-вълнуващи самолета, които са с претенденция за най-добрите. Първо ще хвърлим ето този. Не, чакай, имам втори вариант на същия самолет. Сериозно? Последната надежда остава в това кръгче, което дори не е истински самолет, но нека да видим. Добре, имам още един вариант на него. Той лети май най-добре от всичките. Този е тотален провал. Същия е този. Тотален провал. Единствено тези дадоха някаква надежда. Добре, очевидно печели последния вид самолет, а именно това кръгче, което видяхте. Всичко друго е огромно разочарование. Трябва някой друг път да пробваме отново, защото очевидно няма най-добър хартиен самолет. На третия вид самолет давам 2,5 точки за полета. Супер много ме разочарова, а на последния вид ще дам 6 точки, защото наистина летеше. Забелязах, че зависи от хвърлянето, така че би могло да има начин да лети още по-яко, ако човек знае как точно да го направи, но в крайна сметка след всичко това, ето ги и финалните резултати. Самолет 1 има общо 20 точки, самолет 2 има 19 точки, самолет 3 завършва с 16,5 точки и самолет 4 завършва също с 19 точки. Според точките излиза, че нашият победител е самолет 1, а самолет 2 и 4 си делят второто място, но според мен лично полетът трябва да надделее в класирането, така че самолет 4 лично според мен със сигурност се пред останалите в моето сърце. Запомнете, не си губете времето с самолет 3 в никакъв случай. Дано видеото да ви е харесало, абонирайте се и до следващия път!